Пора продължавам. Започваме да играем Geometry Dash Light. Fuck. Това преди много ме затрудняваше, докато един мой приятел не ми каза, че се задържа при някой. Fuck. Fuck you. Пичук. Путук. И това е много невъзможно, бе. Как ще го мина? Аре, бе, по-нататък, как ли ще се справя като една бабичка? Как са го измислили? Някакво мангълско купче се през 5000 години? Или ето българските пътувато ли по-забавяще ще да са за животи? Фак? Майка ти. Първо ниво пък как ще го мина? То сигурно има някакъв край. Фак! Това е всичко от мен. Найдете чао хора. До следващия път.